И здравейте потребители на YouTube, аз съм Game Over и при мен е Вайл. Здрасти. Днес ще играем цел. IP-то на село ще в описанието. Даже напиша това за пажите. Ей, тия пажи! Само че ме е такава графика, но не знам. Не да бъдете тълни. Страшно много. Колко аз съм на края на мапа. Много убил моля. Странна графиката. И това, знаете, не знам, ще ми забърна фейса. И ако ми казвате да ще направя от настоящите се опитва, но не става. Гого! Той идва тълбаща, ти сте излязли от неговия мап. Някакъв го е отворил и он е излязъл. Аз да умра? Пак да умра? Вижте сега, така се пише бинт. Ето това. Давай. Бе, ай, стига, О, мале. Ще вижда какво ще бях направил. О, пазам те очите. Гого, идвам да ти дам оръжие. Давай. Давай, че са най-бързо. Да знаете, Вайл няма да почва в това пилото. Само Стига, бе. че ли си първия? Не. Да. Да, бе. Не, ако съм аз първия, не съм, да знаеш. Аз паднах и он ма мина. Сега аз го минавам в момента. Сега ще е духа много. Досадко ти накрая никой няма. Мина ги всичките. Чуете ли се? Не. Има още 3, аз съм Чакале. Кажи ми много кътива. Аз съм тъпо на края на мапа. Кажи ако си първите. Ще вляза първи, ама може... Някой влиза ли? Да, влиза. И той сам аз, ако има мина. Внимавай да... Ти ли си първия сега, защото ще убие начин? Нямам пушка да знаеш, оня го уби. Нямам пушка, оня взе по-бързо пушката от мене. Нега. Браво е, Гага. Още един. Ще изляза! Къде си, бе? Скоро, бе! Minutes remaining. Я пропитаю. Да, това беше там, и тебе не беше файл и довиждане.